След отварянето на нашия уебсайт, насочете вниманието си към горния десен ъгъл на екрана. Там ще откриете бутона за достъп до клиентския портал MyWTO. Ако вече разполагате с активен акаунт, натиснете бутона и въведете вашето потребителско име и парола. Ако все още нямате достъп, можете да се свържете с вашето лице за контакт в WTO или директно натиснете Request Access. След като влезете успешно в портала, ще видите основното меню. За да създадете нова оферта, изберете раздела Forwarding. Това е секцията, в която се управляват всички ваши транспортни заявки. След това кликнете върху Quotes. Тук ще видите списък с всички ваши предишни оферти, както и възможност да създадете нова. В горния десен ъгъл на екрана се намира бутонът New Quote. Натиснете го, за да започнете създаването на нова оферта. Ще се отвори нов екран с формуляр за въвеждане на детайли. Започнете с полето Origin. Въведете мястото на товарене. След това попълнете Destination, крайната дестинация на пратката. Следва изборът на Transport Mode. В зависимост от вашите нужди, можете да изберете морски, въздушен или сухопътен транспорт. След това изберете подходящия Incoterm. Продължете с въвеждането на теглото и обема на пратката. Когато сте готови, преминете към долния десен ъгъл и натиснете бутона Get Rates. След кратко изчакване ще се появи екран с обобщение. Тук ще видите всички детайли, които сте въвели – маршрути, транспортен режим, тегло, обем и други параметри. Прегледайте внимателно тази информация. Ако нещо не е коректно, можете да се върнете назад и да направите необходимите корекции. Ако всичко е правилно, отидете до края на страницата и натиснете бутона Print Quote. Това ще ви позволи да отворите и прегледате официалната оферта от WTO, която можете да изтеглите или принтирате. В случай, че желаете да продължите и да направите резервация, процесът е също толкова лесен. Върнете се обратно в секцията Quotes, където ще видите списък с вашите заявки. Най-горе ще бъде вашата последно създадена оферта. До нея ще забележите меню с 3 точки. Натиснете върху него и изберете опцията Book Now. Това ще ви прехвърли към създаването на реална резервация. В тази стъпка ще трябва да въведете допълнителна информация, като данни за изпращача, получателя, адреси за товарене и разтоварване, както и всякакви специфични изисквания. Попълнете внимателно всички полета. Колкото по-точна е информацията, толкова по-гладко ще протече процесът по обработка. След като завършите, потвърдете резервацията. Вашата заявка ще бъде изпратена към екипа на WTO, който ще я обработи. След това ще можете да проследите статуса и директно в портала. Първоначално тя ще се появи в секцията Done Bookings, а в последствие в All Shipments, където ще имате пълна видимост върху движението на пратката. Порталът MyWTO ви дава бърз, удобен и прозрачен начин да управлявате вашите транспортни заявки от оферта до доставка. Благодарим ви, че използвате MyWTO и че се доверявате на WTO за вашите логистични нужди.